Ладно. Пригоняем се. Вот там это. Хора, влака свири. Имам чувството, че ще дойде от наше дясно в момента. Да, оттам ще дойде. Ето го! Ай, какъв як влак е май. Доста як влак изглежда. Я да видим. Ау, добре. Хора, това е товарен влак, бе. Вижте коста. Това ще го чакаме цял ден да дойде. Два са. Два влака ли, бе? Ето. Хора, те са два влака, бе. Бати якото. Хора, един е пътнически, виждаме такива спални вагони, бяха първите 4, после си почват такива втора класа. Може да има някой първа. Хора, и товарния влак свърши, ето го там. Ще в далечината го виждате и това беше от нас. Чао!